Празни ли то кеп, бе? Чани, цял ден, що си правил? Пълен с вода. Богници. Ей! Ама не ги накланяй настрани. Ама они крипнат? Абе не е страшно. Нема страшно. Мали как би спукал устата един. Момчета, много ми беше приятно да ви видя днеска. Колю Белия. Добре, от нега пнати